Pumping iron. Голф. Косач. Не, това е меч. Шеп Гилмор. Смърт. Коса. Косач. Смъртта. А я обясня Глаголе? архитектура. Глаголе? Жътва. Посипва. Texas Chainsaw Massacre. Студено ми е. Ама и косачка. Студена. Задимено ти? Втората е жътва. Първата е Замръзвам. Сковавам се. студена. Скована жетва. Нещо подобно е, бати филм. Не. Първата скована, студена. От скована ли идва или от синоним на скована? Парзалям се. Студена, ледена. Ледена. Жертва, жертва. Това ли е първото дума? Ледена жетва. Ледена жетва, бати филма. Това не е жътва.